Какво значи послушно куче, как да си изпестим нерви и щетил домашния любимец, и да го превърнем в истински най-добър приятел. И в контекста на наближаващите празници, как да се погрежим за комфорта на кучето по време на силни шумове, гърмежи и други подобни човешки празнични изрази. Мой гост е Асен Аролски професионален треньор на кучета и автор на тайната рецепта за послушно куче, която предполагам ще разкрие или част от нея в студиото ни добър ден. Добър да бъде, здравейте. Преди известно време в един парк разговарях с собственици на няколко много красиви кучета, които споделиха, че са от нова школа в възпитанието и обучението на кучетата, която отрича боя като възпитателен метод. Това ме върна на времето, нали, от Макаренко, да бием децата или да не ги бием Донес, когато сме разбрали, че боя няма добър ефект. Така ли е? Абсолютно. Боят не е средство за възпитание и стигането до този извод при децата първо тръгва от при животните. Защото най-лесният начин да научиш едно животно, в случая куче, да работи с теб, е когато се обичат, когато имате връзка, когато то ти се доверява. Защото никой не обича да учи под стрес и да бъде малтретирано за това, че прави грешки. Напротив, кучетата не разбира човешки език, така че колкото повече ние ги поощряваме и мотивираме, толкова по-лесно те почват да разбират това, което ние искаме да им кажем. Кучетата не разбират човешки език, но разбират човешките емоции, нали така? Абсолютно. А, кучетата са експерти в това да четат а, човешкият език, да, чове, да четат човешките емоции, както казахте. И един еволюционен похват при тях. Гледайки лицето ви, кучето може да разбере в какво настроение се намирате, дали сте позитивно настроен, дали сте отрицателно настроен и много често по този начин те моделират своето поведение и към нас самите. Тоест, ако имаме едно непослушно и агресивно куче, проблема рядко е в неговия характер или в неговата порода, или на възрастта, както някои казват, то като порасне ще се укроти и, и ще стане по-мързеливо. Това е страхотен мит, нали, че някой с възрастта нещо ще му се подобри. Нали, ако ставаше така, всички щяхме да сме а, ракетни инженери само за това, че сме стигнали някаква възраст. При кучетата, агресията в повечето случаи 99% винаги има някаква причина. Някакъв първоисточник. При някой може да бъде страх, при някой може да бъде породата. Но не защото породата е лоша или кучето е лошо, а защото то има заложени инстинкти. Кучетата са създадени от човек да вършат конкретна задача. Тоест, няма охранителни кучета, както примерно е белгийска вчарка или е, немска вчарка, които се използват в полицията. И при тези кучета, голяма степен от тях е създадена умението те да могат да нападат хора, защото това е нужно на полицаите и на гранична полиция, военни и така нататък. Така че, когато едно подобно куче с такива работни качества попадне в нормалния социум, където неговото поведение и неговите естествени инстинкти не са най-правилното нещо, което то може да изрази, тук ключът е правилното обучение, Тоест, .е. как да контролираме това куче, така че тези инстинкти да не се проявяват и да не създават проблем в нашия социум. Всъщност, когато си взимаме едно малко куче или вашите наблюдения, какви са, а, дават ли си сметка хората, колко отговорна всъщност е задачата им през следващите година-две? Ами, не съм сигурен, че е само година-две, ами, задачата е доста отговорна и Аз доста им по на възпитанието. Време. Възпитанието, както и при нас хората, то не е спира Токруто. никога. Тоест, едно куче може да бъде добре научено в рамките на 6-8 месеца и да имаме добра основа, но обучението продължава през целия живот на кучето. Така че, да, много хора си дават сметка, че има доста време, в което те трябва да вложат, но според мен повечето хора имат грешно очакване, че всичко става много бързо, може да не се занимаваме много-много. Ще мина две години, ще му отделиме по 15-20 минути на ден и всичко ще стане. Като казвате 15-20 минути на ден, явно са малко. По колко трябва да отделяме на кучето и трябва ли наистина да знаем какво правим? Защото предполагам не е достатъчно просто 4 часа да си хвърляме топки в парка. Със сигурност е така. А, нито прекалено малкото време и 15 минути са достатъчно, нито огромни сесии като 4-часови тренировки, защото има и двете крайности при хората – също върши някаква добра работа. Това, което аз така уча хората е, че кратки сесии от 15 до 20 минути, но повторени 2, 3, 4 пъти през деня вършат страхотна работа, тъй като кучетата имат кратки интервали, в които могат да задържат силното внимание към, към нас на техните стопани. Така че 15 минути е добър интервал за тренировка, но да го повторим 4 пъти в деня. Да. Добре, това значи отдаване. Определено означава отдаване, означава работа, означава а, ние да се настроим по кучето, да си създадем график и да имаме предварителен план какво искаме да направим с това куче. Какви са последствията, ако нямаме тази предварителна информация, че е нужно да правим това, или ако просто нямаме време да го направим? Най-често е хаос. Най-често последиците са хаос, защото ученето в движение знаем, че да, много хора успяват да се спрат в движение, но определено това създава трудности. Така че хаос е интересно нещо, забавно е. <laughs> Хората се сблъскат с интересни неща, като разрушаване на жилището им или а, инциденти в парка, но определено, ако човек се подготви предварително, може да си спести много главоболя. Кога кучето хапе? Това е интересен въпрос, когато е провокирано. Много е голям мит е това, че някое куче, сещам се веднага за един от митовете, конкретно за Доберман, че тези кучета, когато стигнат на конкретна възраст, полудяват и почват да хапят наред. Нали? Куче, за да охапе, трябва да бъде провокирано. Тоест, има някаква причина едно куче да нарани някого. Тази причина може да бъде страх, може да бъде неговите инстинкти, може да бъде много други неща, тъй като кучетата не разбира човешкия свят, не разбират нашето социално поведение и много често хората бъркаме, разглеждайки тяхното поведение през човешката призма. Тоест, нашото куче не разбира човешките маниери и много пъти може човек чрез своето поведение да провокира куче, което да реагира по нежелан начин. Тук подлежи ли този тип инстинкти на овладяване, тъй като знаем, че Рядко в парка попадаме на домашни кучета, които отговарят на подобни провокации с агресия, но се случва. Случва се. Наистина е така. Единственият начин, по който ние можем да пренасочим инстинктите, защото инстинктите са нещо, което ние не можем да контролираме, но можем да пренасочим, това е целенасочено обучение. Да. Тоест да се работи с това куче, да се поставя в ситуации, в които ние преднамерено работа с професионалист, в който в която работа ние да създадем такива ситуации, че нашото куче да стане устойчиво на дразнители, за да не бъде лесно провокирано, за да може неговите инстинкти да не се проявяват, когато ние не желаем. Всяко куче ли може да бъде превъзпитано, дори с изградени навици, дори погрешно обучено, дори вече възрастно? Разбира се, всяко едно куче може да бъде научено. Въпросът е какво ще ни коства като усилия, време и отдаденост, защото. Най-големият проблем при повечето кучета е техният а, опит в а, живота, където са се сблъсквали с различни проблеми, страх, уплах, някой ги е наранил. И тези кучета, когато са недоверчиви, с тях трудно се работи, отнема дълго време. Но, всяко куче можем да общим, може да се научи и а, тази крилата фраза, нали, не може да научиш старо куче на нови номера определено не е вярна, да работи може всяко на куче, независимо от неговата възраст, може да бъде научено на нови неща. Препоръчвате ли всъщност професионалист да се намеси в първоначалното обучение на кучетата, новопостъпилите членове в семействата, за една добра основа, както вие се изразихте? Истината е, че обучението на кучета трябва да дойде от стопаните на кучетата. Тоест, Човек трябва да работи с специалисти или да търси неговото мнение до толкова доколкото да знае какво трябва да направи, как да го направи и колко време да го прави и след това отговорността остава при него. Защото дори аз да работя с кучето на някого и аз да го науча, то слуша след това мен а човек остава бесилен. Така че моята цел и е, чрез нашата книга, е да научим на практични съвети как хората да научат кучето си сами и сами да могат да се справят с най-различни трудности, с които се сблъскат в ежедневието си. Тоест всеки от нас може да бъде добър стопанин на послушно куче. Абсолютно убеден съм в това. Вярвам го, виждали сме го през последните 15 години. Без значение от породата и без това начение. дали е малко, защото сега са много модерни тези без муничките. От породата. Добре, интелекта на кучето има ли някакво отношение към първо връзката, която може да установите с него и второ степента, с която освоява информация, навици? Кучетата като цяло са изключително интелигентни животни, т.е. няма значение от техният размер. Mm -hmm. Тук по-конкретно, може би, има в различни ситуации значение до малка степен тяхната порода, тъй като... Кучетата са създадени за различни цели. Тоест някои кучета са създадени да търсят следа, други са създадени повече да работят с нас. Така че не е въпроса на породата, не е въпроса до интелекта, всяко куче работи. Аз съм а, добър пример, имаме френски булдог, който се смята за един от не най-интелигентните кучета, в който булдог ние вложихме доста време, но вече се състезаваме по дог и вече тази година имаме спечелено трето място, наред с много бордър колита, които са най-интелигентните кучета в света. А -а. Така че, мисля, че това е достатъчно доказателство да знаем, че без значение от породата ние можем да направим каквото пожелаем с нашото куче. Много оптимистично звучи. А, да, виждаме сега снимки от състезания. Да. Знаете, че идва нова година, Дискусии от няколко години има дали да се забранят зарята, пиратката. Два са основните мотиви. Едно, единият е, че децата много се плашат, особено деца с специални образователни потребности. Вторият мотив е свързан с и бездомните и домашните животни, за които това е ужасен стрес. Първо вас питам така ли е, как те възприемат такива измаредни шумове? Със сигурност за голяма част от животните това е доста стресиращо. Мога да го определя, както в момента има война недалеч от нашите територии. Представете си да почнат да падат бомби около нас. Какво ще се случи с голяма част от населението? Всички ще почнем да се притесняваме, защото това не е нормалното, това не е типичното. Така че голяма част от кучетата има такъв проблем, но това, което знаем със сигурност, може да бъде коригирано, може да бъде работено в тази посока. Целта на работата с кучетата, дори и с децата, е намаляването на чувствителността към такъв тип дразнители. Това е най-лесният начин, по който ние го правим. Наричаме го ситуационно обучение. Тоест, започваме от дома си, където обстановката на кучето му е позната и използваме телевизор, за да пуснем звуци от фойерверки. Достатъчно тихо, така че кучето да ги понася. Започваме да работим с основни команди, като послушание. Седни, легни и така нататък. Като постепенно почваме да увеличаваме звука, като след това може да добавим бъбъл фолио, може да добавим тези детските чесънчета, мисля, че се наричаха, които пукат по земята. И по този начин ние да започнем да създаваме в нашото куче толеранс към шумовете. И постепенно да изградим в него добра основа да бъде търпимо към тези шумове. Какво мислите за наморниците? А, наморниците са инструмент, който е добър, особено когато човек няма а, контрол над кучето си когато имаме проблемно куче. Пък и за повечето домашни любимци не е лошо. А това е инструмент, който се ползва редовно в обучението на кучето. понеже има много хора, които са анти и, и против този метод, защото стресира кучето, озлобява го. <coughs> не бих казал, че един наморник стресира и озлобява куче, ако човек му го предостави и му го покаже по правилен начин. Тук по-големия проблем за кучетата е топото време защото заради наморниците повечето кучета трудно дишат, трудно се охлаждат, което е голям проблем, т.е. те много лесно могат да прегреят. С какво се обръщат хора към вас предварително, когато си взимат куче, за да се чувстват по-подготвени в компанията му или когато вече настъпват проблеми, с които не могат да се справят? Повечето пъти хората се обръщат към нас, когато вече има проблем, а, но тенденцията, която забелязваме вече в нашата държава е, че повечето хора се обръщат, когато кученцето е в доста ранна възраст и преди проблемите да станат грандиозни. Тоест, вече казват, окей, ние имаме хигиени проблеми в къщи, опитваме се да работим върху тях, но кажи ни как да стане по-лесно. Yeah. Така че а, тенденцията върви към хората все повече да се обръщат към нас, специалистите, не говоря само свое име, и други колеги ще го потвърдят, преди да станат големи проблеми, защото, вече видяхме в нашето общество, има доста инциденти, които са неприятни и хората искат да ги предотвратят. За финал, тайната рецепта за послушно куче, можете ли да ни издадете три тайни? Три тайни. Тайна номер едно е да обичате кучета. Тайна номер две е да ги лигавите. По-малко, въпреки че много хора не вярват в това нещо, Лигаването е изключително ефективен начин, с който да стигнем до сърцето на кучето. И третата, а, третата тайна е да създадем правила. Защото ако имаме лигаване, но нямаме правила, имаме проблем. Ако имаме, имаме правила... Но без лигавене отново имаме проблем. А, имаме мъничко време, за да ми разясните нещо сега. Какво точно значи лигавене? Лакомства, гушкане, игри? Всичко. Всичко, което ние се чувстваме комфортно да правим с нашото куче. Да се лигавим, да го гушкаме, да го мачкаме, да, да, да се заболяваме. Дари да се държим по-детски с него. Това създава... Кучетата са емоционални животни. Това създава връзка с нас. Тоест, колкото по-емоционални ние сме с нашето куче, толкова по-щастливо е то около нас. Но, ако нямаме правила, тъй като кучето е различно животно, не познава нашите маниери, много често може да излезе от границите на доброто поведение. Добре, то това не ми звучи сложно да поставим някакви правила, т.е. да си подредим приоритетите. Обаче Точно. какво следва, когато те се нарушат, ако не е препоръчително да го бием? Какви са санкциите? Как да му покажем, че не може? Най-лесният начин, а, с който можем да наложим контрол у дома или навън, е едно много просто упражнение. На място. Научете вашето куче да стои на едно място за дълъг период от време. 20 минути, 30 минути, един час. По този начин много лесно може да създадете контрол, тъй като едно куче може да остане на място без проблем 2, 3, 5 минути и след това вече почва да става интересно, почва да става, почва да се мести и ние отново търпеливо връщаме го отново и отново и отново и отново. По този начин ние създаваме контрол и правила, защото нашата куче не може да я престъпи тази дума. Много ви благодаря! Суперценни напътствия разбраха хората. Първо, най-основно правило, обичайте кучета, да. преди да започнете да се занимавате с такива. Точно. Следват рекламите, уважаеми зрители. а След това нещо много интересно. Радио Веселина отбеляза своята 300 годишнина. През последните месеци от медията организираха много събития, за които ще ви разкажем веднага след рекламите.